Бога на небето, пред нас е пътя начертан и води право там, където ни чака пристана желан. Това е пътя на мъдреца, орисан на война и мир. По този път върви полека премъдрия слепец Тумир. Невръстно българче го води по пътя му на разказвач, за канове, царе, народи, говори от зорито здрач. Прабългарите са номади и всеки яздел собствен кон. Те не признавали огради, небето им било подслон. Били им лекари, шамани, билкари, странни същества, от духове били призвани да не живеят в общества. Чрез транс и танци и звуци диви в Саракта водили души. Там мъртвите били щастливи, в отвъдното да са спреци. Шамана стигнал ли реката, която чезнела в тъма, в транс прощавал се с душата, след той се връщал сам в дома. Прабългарите са и войни, калени в битки и борби. Под знамената славни бойни били с орисани съдби. На място свято и сакрално те биели се с меч и щит. На тангра жертва ритуално принасели в деня честит. Оренда давала им сила във воински им страшен път. За своята родина мила били готови да умрат. Умирали за воинска слава, за воинска доблест, воинска чест, за канни ювиги и държава, за българския интерес. По този път ще крачим ние, с прабългарския воински зов. Той в бъдещето ще се вие, понесъл порива ни нов. България ще е в сърцата, орендата ни и духът ще се предават на децата, поели българския път.